Здравейте, зрители, аз съм Криско БГ, Супер БГ. Андрейч, как ти беше профила, бе? Как? Андрей 264 Георгиев. И Андрей 264 Георгиев. И Супер БГ, вижте сега какво ще правят. Качват се на това, оля идва кола. И ето тук има една дупка, зрители. И ето тук също има една стръмна дупка. Чакай, да го снимам, че склъзнах. Чак се пада, бе! Абе, ще се бои, че... Давай, чакай! Давай! Снимам, само да не се изпраскаш в оградата. Оле, на кого съм, бе? Това знаеш ли, че ако се изпраскаш, както се изпраска в ония камион, как ти се удари ръката. Андрей, дай. Чакай. Ето тук е. Няма, бе. Няма, бе, само трябва да зави и после да не се ударя там. Чакай сега малко, искам да изчисля нещо. Абе, аз мисля, че няма да стане нещо. Няма, бе. Само Андрей, че трябва да завиш, защото да не се изпраскаш.